Окей. Ох, мале, вървим на 40 FPS. Перформанс мод. Това е болезнено. Винаги сме на перформанс мод, не е нужно да питаш. Никой няма да се на друг мод. Така е. И аз съм на перформанс мод. Като знам Гошо колко е мен, може да е свършил директ 12. За коята графа. Да, даже Гошо не е стигнал до там. Вах, Монграва, Севич и Бенджик се избухнаха. На малко извиня. На мене, то, ето ги. Ама... What the fuck? Наточен. What? Браво бе, Браво. Димко. Мислех си, че ще умре с този удар. Чай, че ма стрес, аз тук щях да умре. Помпа има ли? Добре има това. Имам такова. Ще отидеш да ребутнеш го. Да. Опа. Подкача, окей. Let's go. Подкача. Във въздуха ма. Да, няма ги хабя. Той дойде сам. Разбирам. Ма нека е толкова съжалява, че е живял, защото направо се самоубил в нас. Наистина. На Гошо направо ти да е в боя с това. Той Гошо си замина с вака, човек. Вие къде сте? Ние не се качи. Що не ми казахте? What do you mean? Ти си там, трябва да знаеш, че не сме там. Колко вика, що не ми казахте? Как не мога да разбереш? Братле, тая е Fortnite бе. Аз ти утвам честите, тук вас ви няма. Чудно ми е Гошо, колко време ще ми е продължил, ако ми бяхме казали. Чувам стрелба отново. О, метки. Дайте да ротетнем тук има такова. Кажете го. На лънчпад. Да. Стрелят. О, по теб ли стрелят или ти стреляш? Да, идват. На малко е то. Умира. Браво. Двадесет три. Браво. Имаш ли още физ? Аз имам 9-5 физ бе. Кома направиха тя? Имате ли... Ела да физнем? Ама изчакай, искам когато физнем да ръшнем. Няма да ръшкаме, защото съм Аз мега се малко. хилна аз. Аз не мога да се хилна. Те тяхна прама стана. Аз се хилвам, така че след това. Някой има ли white kill? Имам Аз го бандаж. използвам току-що. Да. Имам един медкит. Направо е. Решава. Използвай го на макс тогава. Давай, ръшкай. Ног. От планината, друг отбор. Другия отишъл да ребутва. Къде? Аха. Ти чак там ли са ребутнали? И тук има човек, да знаете. Тук има човек. Минус 31. Къде? Тук има човек, да знаете. Я... И оттам също. Много видяха ме.
Викам се, че ще Минус минус няма. 49. Минус 66. Мале, Минус толкова съм 40. неточен. Имам 8 патрона за МК. Вие имате ли? Аз съм 9. Аз имам малко. Ела, Бачи мога да ти бедния. дам 30. Бачи бедния турнир, брате. Минус 60, минус 33. Дай патрони, бе, ти ги взе. Аз? Няма. Той ги взе. Няма. Ама ти ги взе! Чакай, аз сега взех, че съм ги взел. Секунда. Там май построиха току-що нещо. Ето го долу. Минус 33. О, те са два отбора. Бъги, мега много хора. Не, как се стъкна? Гоше, ела тук. Гоше, ела тук. Ела, не отивай, Гоше, ела. Бягай, не стой тук, бягай. Бягай, бе. Той вече Брат. на... Бягай, той не бяга. Не знам. Целта ми не е да ви работна. Да ги заобиколиш, какво? Целта ми е да избягам от тях. Не те са за тебе, тейчи. Нищо. Бахче! Не трябваше да ги ръшкаме. Добър ден. Тия прости ли са, бе? Добре. Знаеш какво мисля с Happy Games? Какво? Sorry, you couldn't play this tournament, вече мога да го играя. You couldn't play this tournament because your account level is 2738 but minimum is 350. Как? Вика ми минимум Брат, Гоше, аз ти викам, ела, ти не идваш. Накрая те го убиха и чак тогава вече дойде, аз тогава ти викам, бягай, ти стоиш. Той маняка стои Ти имаш баси Също. бавните реакции, бе, брат. Ти отговаряш с Паникът 20 секунди закъснение. Другите са вътре. Не ви препоръчвам да държат това. Ей, тук има помпа, ако искате. Верно е. Това? Гош, сигурен си, че е на едно? Горе-долу. Що ме горе-долу начин не е. Очи на там, да. Добре. Копеле мръсно. Ама да владеш малко от минути. Да, ребутвай го, То добре, че сега го направиха да има сифон. Я го ребутни. Дайте рушим. Мога хитна, брат. Ако можете да откраднете отстрани Минус някой 20. кил там. Минус 32. Сега внимайте да няма обратни ефекти, ние сме геймбигнати. Минус 33. Бах ти мамната. Чувам да знаете. Откъде е, брат? Те отстрани ръшкат. Минус 34. Писки ви на манет. Минус 31. Абе, тя всякъде има хора, бе, манец. Минус 31. Виж и Темшки много ме дразнят как се движат навсякъде, бе. Бах ти ми хебарките.
24. 34. На Крак. същото място стрелям като вас. Не, те ги ръшнем тя. Това са съседни бокса. Вие ги ръшките, аз съм на 5 търст хил. Аз няма как да ги ръшна те. Добре, взимай тук неща. Имаш ли такова? Патрони за МК? Какво правиш? Помощ! Брат, Помощ! Хилвай. не, да не ме чуват. Ма по-хубаво да хилнеш. Гошчо е жив. Да, вие чак сега да го разбрах. Гош, аз бях много зает. Другия Гош може да си каже през колко преминах ще да спели. Да. Гоше, не сме умрели, че бяхме мъртви тогава, като казах, че сме 15. Сега не сме мъртви. Там Добре. айтами. Искам тези айтами там. Опитай се да ми вземеш картата. Таз какво прави така? Ти вземеш картата на мой гош да ме такова. Браво бе, момче! Браво бе! Брат, Гошо в момента не знам да си играе с нашите чувства. Той постоянно е като сайк. Psych, just a wrong number. That's the wrong number. Аз толкова време не съм такова форче. Ето тук виж, ротейт. Мисля, че се справих добре тук. Много добре. С пастилната мисия. Сега важното е да сме живи. Събирай материал, колко можеш. Ще ни трябва. Следва енгейма. То там не стига ли? Има 22 човека, пък сме на ендгейм почти. Добре се развиват игрите. Това, което ми притеснява мен е, че няма да стигне времето за всичките. Не, ще не стигне. Ето не е важно да си изиграем всички игри, важно е точно. Да имаме точки, точно. Ето умря, то нямаше смисъл, то няма как. Нищо, добре. Бра. Много добре. Това е кешкава. Нали? Това е кешка, бро. Кешкапа с аверите. Сега ни приспамват някъде и умираме. Представете ли си? Представете, Дай направо ги ръшкаме. тук има човек. Тука. Идвам. Те ребутват. Точно това да го убия, верно ли? Дай към ребута. 24 единия. Минус 28. Минус 32. 34. Ама гледайте от една посока, не да гледате с така от мене. Всеки да поема една посока, аз бия един и Гошо идва и бие същия, докато ма стрел за страни. Копеле, какво си тако? Дет. Един горе дет има, да знаете. Горе има дет. Къде горе? На планината. Тук е май ребут. Май ревайв. Още хора има ли? Аз убих един. Ма горе. Умря ли или беше нокнат? Умрях, нокна го. Мило, аз жертви с роклите не мога да правя. Нокна го, Тази добре. ми е за преди тен, тази ми е за след тен, тази ми е за следобед, тази ми е интересно е преди къде отиде. обяд, Ага. готвене имам, Къде са тази криш, направи тъпа жена? по-слаба. Значи още има съотборник някъде. Не искам. Само
На малко е. Убит. Право Найс. беше. Аз тази игра нямам килове. Има херите. Аз за Кера си... А не, той го ще каже. Сега трябва да се прекръстя на Още се Гошо. закашлях. Дайте да изчакаме. Ко ми стана, бе? Аз сега фармя материали. Гоче. Чувам стъпки. Идвай, чакай, дай да хан, дай да Димка има хан. нужда от помощ. При мен е. Нок. Минус 60, минус 90. Ето, Тук при мен е на планината. Двама ли са? Един идвам при тебе, Гошо. крак. Минус за малко, на малко, на малко. Минус 11 лайт. Дет. Браво. И последният трябва да мирим къде е. Той аз. Е, там хора. Например, лично за мен ми е много фан да знам, че ще Минус получа 31. пари. Не знам за да. Наистина. Минус 31 там. Да, дайте да минем страни, не сте сбивайте се, няма смисъл. На най-много толкова според мен ще направим цялото плейсмент, колкото се сбиваме, така Да. че за момента просто 74 бъдете точки имаме. дистантите и да играем за МГ. И ако мога да вземем по някой кил там страни, Имаме шанс, няма да имаме влияем. шанс. Имаме шанс за 150 точки течи. Да не влизаме в някакви твърде битки. Ме разбираш. Опа. Не мисля, че и тази игра ще ги направим тия 150 точки, Гоши. В Гоше, тази игра няма да бъдем. Гоше, ние сме на трета или четвърта игра сме вече с 70 точки. Това е много готино. Трета игра, До Гоши. нас? Иначе... Там също има хора. Ама те са точно до нас. Нок. Дед. До другия още е жив. Двама са живи. Където е? При Този бяга. При мен, при мен. Минус 21. Тъпа. Двама са, да знаете. Трима Повече от това са. Трима са ви, да. Усетих са. Някой ще дойде ли да се опита да ме спаси? Ако има шанс. Ще дойда аз. Един вече учени, така че. Да се опитам да ги разсейвам. Вас намериха ли ви къде са? Да. Да, един ко можеш. Аз съм дед. Има хилове при мен, има медкит. Мали, не знам как избягах току-що. Гоши, Сега. Давай, ревай, бе! Браво, бе! Давай, бе! Помпа! Апартамент. Какво правиш, Гоше? Гоше, какво правиш? Бати маймуната. Ако може да се качим, де. ще може. О, те ма ръшкат мене. Вие бягайте, да. Ох те, Гоше о, бягаме. стахме на 69 HP маняк. Ако само някой да е посмял да ма хитне. Идвам към вас. Не знаете. Добре. Само някой да ме хитна, защото съм на 69 HP. Не искам никой да ме хитна. Аз директно идвам и ви потеглям. И след това е рада ма цели. Дева, как ще ма... Дева, майка ти тъпа. Димко, на малко съм. Как падна при тебе? Виж, Да, оцелете. Може опитвай се обстановква да някъде тук и тебе. Нямам намерението да умирам. Дай патрони за помпа и Това е SMG. добре. Патрони за помпа и SMG. Вой. Плейсмент. Айде, айде. Живи плейсмент. Живи за Да, плейсмент. Динко. Бягай. Да бягам ли? Мислех, че зоната спрява, брат. Викам ти да бягаш.
Джинко, заеби го. Моля. Шегувам се. Имам Това е 5 минути за моята карта. Оставя. Да. Не съм тръгнал да бързам, Гоши. Ще дойда, ама не сега. Може да не дойда. Не знам ние. Може, наистина. Тая игра Джинко ни кери. Ако мога го лизърна. Трава. 48! Добре. Хит, направо такова е. Не са паники освен. What? Какво? Браво. То се жене голяма жена. Без паники осване. Не, голяма жена да знаеш. Вземай картата и бягай. SMG мястото на SMG. Даже няма. Се движа. Направо хилвай. Не, те ще ме чуват. Ето там, това е място. Айде е по-хубаво да хилниш. Не е по-хубаво, защото ще ме чуват, ще ме намерят веднага. Целта да не може да. Направо ребут, бе. Да, бе. Подпиши се смъртния. Направо да отида и да им кажа, убивайте ме. Направи за да е. Опа, то дали ме видя? Имам Не те видя. 27 метал. Идва. Брат. Разбирам. Чакай, що се те ма стресува. Не, бас педераса. Те не се отказаха обаче, бе, майка им стара. Гоше, идвам към тебе. Аз викам направо да левкаме да пускаме много. Не бе, никога. Не. Не е смисъл на ако се пуснем този път, няма да стане както другите пъти да изчакаме всичко. Ни трябват много повече точки, не може да просто. Не, Динко, няма да левкаме. Защо? Защо не? Защото тая игра, представиш, че всяка хоч на маяк и някак се избягам. И ви хилна едва. Ама не, то не е до това, на нас ни трябва да си килове. Ами хубаво. А за толкова малко време по-добре е да почваме много да направим килове. Бързо, Георги! Ах, тъпата птица, че ми изкара къла. Малко е тъпа. Умирай, бе, но. Дико, да ребутваме. Да, тъй е, стъпа. Ребут е. Чакай. Знаеш какво? Седна за дабъл ребут. Да, тъй е. Кой ще е ребут? Или пък не? Гоша тук е над мене. Ела да ми изядеш сега. Не издавай злати, той ще дойде. Ах, какво Не издавай злати. Какво правиш, Весвадур? Хора! Тук ма. Минус 15. Елате.
На малко е. Много. О, не! Погрешка го попнах. Айде. Идвай. Ево на Динко, че се спара сам. Не, сам. Ево. Крак! Минус 65. На малко е, на малко е. Минус 66. Дет? Ах, то с гейткипер. Войната. Дюка, вот. Или Гоша. Ево. Така може един, така че може да го използваме това. Аз ще го взема. Добре, вземай. Айде. Не, то тук някъде отиде, аз го бях хръкнал. Момчета, не мисля, че ще се поправя. Гоше... Дюка, не, Гоша. Няма да мога, чакай. Да се хил. Мога да хилна някой. Че сега не оставя. То се идва при мене, Където и те, бе? Чакай ме в един. Ако искате бягайте за точка, бягайте за точка. Първо да можехме. Там да избягам. Опитайте се. Какво? Нямат. Го ще бяга, и аз нямам. Просто бягай. Не ги стреляй, бягай. Давай. Не, аз съм дет. Динко, тебе надежда. Динко, кемпи, направо сцепи го. Да, сцепи го. Нищо, да стрелят по Гошо, те ме не мърши. Аз обаче не я стравям. Не видя, че сега ще видят. Те те видях. Няма как той я стравя. Динко бяга. Сцепи го това, Аз сцепи се го. бягам за отбора. О, ще мога. Колко бие? 5. 5. Много би. Май, че и тия там бяха ужасни. Те те видяха. Идва да Дали, бяга. бе, мислиш? Давай, кемпи. Карата ми е точно за тебе. Ехе. Що не сте ревален, значи има нещо. Няма това беше. Беше. И сега си иба майката. Имаме ли време за последна? Нямаме време за последна игра. Ще видим. Нямаме време, да. Преди 10 минути е свършваме. GG. След кога